Вниманието е това, насочено към добродетелите и специално да се обичаме. Ето това е. Любовта е основата и всички останали се навеждат на нея. Както и любовта е върха и всичко получава. Да. В интернета има една тема откровенията. Академик Оснак, един академик, но слово ги приема и ги предава към човеч. Да. Какво ти е мнението за всички те? От 2005 година насам постоянно едно след друго, едно след друго избът се предупреждава, че прехода е много важен и отговорен, трябва да се събудат хората. Това са очи големи. Ще ви кажа откровено и честно и точно истината, защото не сме случайни тук събрани. Ако е в един салон на града, няма да е наш. Пред 300, 500 и 1000 човека, защото 90% съзнанието ни е нараснало, за да ме разберат. Нали? Защото Божествената истина, пак казвам, тя е тук между нас. А и всичко е абсолютно съвършено и точно. Скоро го казах тази сентенция в Бургас, миналата неделя. Сега казвам тук. Божественият порядък е съвършен. Божественият хаос също. Бъдете си извод. Всичко това е за учене и за знание на човечеството. Има два пътя, по които човек се учи и върви нагоре към светлината. Друг път няма. Казвал съм го. Едни вървиме с лице, защото вече вижда светлината, другите вървят с гръб. Тя, които вървят с гръб, и ще се спънат, и ще паднат, и ще зачикнат. Зацикат, даже може и да се върнат обратно. Значи, има два пътя за учене. Един е чрез възприемане на знанието, което е, и правене на съответния извод. Мислиш върху него, правиш извод, и наистина не го приемаш така на юнашко доверие. И като изваждаш само златните зърна, една кофа пясък, която си изкара златоносят, вътре има тия наречените златинки. В една кофа има, я има 5 златинки, я не. Значи вадиш само златните зърнца, останалото не си. Това е първата крачка на духовния човек. Разбирането, сравнението и да може да отдели неща. Значи той върви спокойно, бавно, не се товари, не се мъчи. Но ако не може да направи това, тогава другия път на ученето е страдание. Болест, глад, студ, бедност, немотия. Всички тези работи са дадени за човека, за да си научи урока и всички те също са прекрасни и това зависи от самия човек. Той просто не си използва абсолютните инструменти, които е дал Бог. Прекрасен ум, прекрасно сърце, прекрасна воля, т.е. тялото, което да може да го използваме за други дела. А нашия говор е го е дал. Това е езика, това е прекрасното слово, за да контактуваме с ближните си. Ето, от това по-добро няма. Следователно, човек, като знае тия два пътища, ето, скоро ми казаха, в България продължават да пускат храни, които са некачествени, които наистина граничат с много ниско качество и може да се каже, че са почти отровни или най-малкото не са полезни за човек. Един разумен човек какво ще направи? Ще си използва инструментите, ум, сърцето и най-вече волята, за да спре да взима от супермаркет тези храни, които са вредни. Давам ви пример с храната, защото това е най-тривиалното, най-обикновеното нещо, което човек го консумира всеки ден. Следователно, умният човек, като види, че има 7 метра една обикновена лимонада, която като дете съм пил и нямаше нито едно, сега има 7, нарочно ги преброих. Ето, най-простата лимонада, значи изобщо по-добре да не я консумира, да не я купува, да не я пие. Когато един пенсионер ми се оплаква, че пенсията му е 200 лева и дава 160 лева за лекарства, аз му викам, синко, знаеш ли какво трябва да направиш? За да спеш лекарствата. Помисли си какво трябва да направиш. Един природосъобразен начин на живот, абсолютно здравословен, който го пишат хиляди години всички учители и ще спреш. За пример давам моят приятел, с който сме израснали заедно,
Той 10 години искаше да ме слуша, пиеше по една шепа лекарства, сърцето му се надявеля, бон, ченедо, сърце, високо кръвно, простата и не знам още колко болести. И в крайна сметка, когато му направиха първата операция, разбра, че трябва да премине. След 3 месеца, когато премина на една абсолютно вегетарианска и веганска диета, без нищо, започва да казва хапчетата, едно по едно, едно по едно, накрая започва да пие по половинка за високото кръвно и след 1 месец го справя. И започва всичко. Отслабна, защото не че беше пален. И сега се чувства. Велико е. Казва, аз не знаеш, че човек с една шепа ядки или сухи плодове, да може така да се нахрани, да има такава сила, да е толкова воден и да му е толкова лек. Вика на мене, никога не беше лек. Еми, викам ти 1,70 м, 120 кг и ще ти е лек. Как? И ти трябва 70 максимум, сега е 85 кг. Следователно, всичко това, което казвам, е така, но човек не иска да повярва веднага. Ако повярва, да. Следователно, всичко е точно. Нека продължават все повече и повече вредни храни. Хаосът е също съвършен. Нека продължават да се натискат хората, докато не се научат, значи по лошия начин. Това казвам, чрез страдания искат, чрез болести да се откажат от всички тези неща. Затова духа ги натиска. Разберете всичко от Бога. От Бога, чрез Бога и за Бога. От духа, чрез духа и за духа. От любовта, чрез любовта и за любовта. Не мислете, че Бог не обича хората. Но самият човек си го прави това. Ето, Бог веднага той усеща, че започва да го обича, когато той самия се изправи. Защото Бог не е нито месоядец, нито пияница, нито наркоман. Той не иска тия работи, защото във всеки от нас има една субстанция от Бог. Една част. И тя наистина се възпротивлява. И когато човек се напие, не искам да казвам като какво, защото ще обидя животинския свят, но когато се напие, душата веднага гледа да бяга от неговото тяло. Тя остава там само една малка субстанция, която чисто и просто да командва жизнените процеси и тяло. Тоест, ако душата се състои от 100 члена, това е което ни командва, да кажа, като един братски съвет, 99 казват, не може да го понасяме нашия господар, нашия стопанин, нашия управител. Ние ще избягаме и остава само един най-жертвоготовни, който вика, аз ще се прежали тук. Не може, защото аз ако си отида, ще спре тъха, ще му спре дишането. Следователно ще му спре жизнената дейност. Един остава там, но за сметка на това ще ви кажа, че тази клетка, която остава и се жертва, тя минава 2-3 духовни трансформации по-високи, когато дойде времето всички клетки на нашия организъм да станат хора. След милиони години или най-малко след хиляди години. Това е другата страна, но искам да влизам в подробност. Сега, горе-долу бях ли ясен? Може да слуша да чуя. Да, то си така. Да, който има уши да слуша, ще чуе. Или очи да види. Сега, друг въпрос. Да попитам как разбирате израза обичай, но не се превързвай. И още един въпрос. Може ли двама души кармично обременени да им се помогне на подпространствено ниво в духовните очи да разрешат техния проблем на земята или не? Трябва да се разрешат на физическо ниво. Израза обичай, но не се превързвай е нещо прекрасно и е абсолютно вярно. Някога, като летях още и бях Делта планерист, един приятел, всеки си лети с някакъв знак, като мускат, талисман, нали, защита, все пак пилоти сме, опасност и горе има, рискуваш си живота всеки миг. Ето какво, той си носеше едно любимо джобно ножче, слой си го в джоб и с него излита. Всеки път, то малко такова, цветно, съвсем, точно като талисман. И понеже дълго време направи ми впечатление и виждам, викам ти, много викам, аз без него не мъдам. Един път обаче излита без да си провери, нощто го няма. И викам, какво става? Изгубих си талисмана, ама викам, нали и с него, и без него летя пак. И нищо не се е случило. Да, обаче аз ще си взема ново.
3-4 пъти си взимаше нощчета и колко пъти си ги харесваше прекалено много и се привързваше към тях, толкова пъти ги губиш. И аз казах, виж какво, харесвай си го, вземи си нощчета. Но не му обръщай внимание. Гледай да ти бъде равно. Дали ще го изгубиш или няма да го изгубиш. Привързването е онова, което ще ви кажа сега една малка историка, така да се каже, която е истинска. Трима души от един английски кораб слизат с една лодка на брега. Може би сте го чели или сте го чули. Когато отиват на брега, те влизат в една кръчма, връзват лодката на брега, влизат вътре, отиват и пият. И призори вече тъмно още, обаче те излизат от кръчмата, сядат към лодката и вътре кораба на 2-3 км, не може да пътуват до пристанище, защото пият. И започват да гребат. Светлините са там, сменят се, гребат, все там, докато сънва. Сънва и те поглеждат, не са се отделили от брега, защото забравили да отвържат мъжа. Глагол съм ясен специално за вас. Разбрахте ли? Значи, обичта е хубаво нещо. Привързаността е това, е, че до някъде, аз оня ден пак го използвах, докъде е веригата на кучето, до там може да се завърти. Но с балона е по-добре. Значи, когато духа започва да ти издига, балоните са вързани и невързани. Значи човека с по-ниска степен на съзнанието е вързан балон. Той е привързан към дадена духовна организация, към даден колектив и държи за него. Значи това показва, че наистина няма нищо лошо в това. Той е прекрасно да държиш. Но чергата теглиш само натам, това е тъй наречения колективен егоизъм, за който спомнах в началото. Първият е индивидуалният, който теглиш чергата към себе си и към най-близки си. Баща си, майка си, децата си, жена си. Значи, той е тесния. Колективният вече теглиш към моята партия. Моя фен клуб, значи, моята духовна организация. И викаш, моята я поставяш винаги на една йота на други. Не. Това е привързаността. Това е въжето и балона не може. Той се издигне до някъде, но в никакъв случай не може да излети нагоре в прекрасното небе. Какво става? Когато си в тази организация и си член, но признаваш всички останали, на които в момента се учим, всички групи на светлината са равни, еднакви, всички общности ние се обединяваме в едно единно цяло. Това е нашата задача. Следователно, когато се отвърже, обичта е пак обич. Ти виждаш небето, виждаш земята, виждаш всичко, но излиташ накъдето искаш и както искаш. Значи небето е пак около тебе. Всичко около тебе. Ти живееш в тая обич, в тая любов, в тая среда, но вече не си вързан. Затова казват, обичайте се, но не се привързвайте. Защото ако забележите на духовния човек, колкото е по-привързан, толкова повече му се взимат работа. И толкова повече го чукат точно по това, което нещо не само го обича, но наистина, ако някога, като бях младо шофьор, че ако си чукнах леко колата, наистина обичаха и ме беше и я. След това разбрах, че колата е средство за придвижване, може да си обичаш колата, това няма нищо лошо, обичаш превозното средство. Но в никакъв случай, ако не се привързваш към него, то работи безпогрешно. Значи, това са непрекъснато дребни работи, но човек трябва да ги забележи. А духовният човек, колкото повече излязвам в съзнанието, толкова повече започва да ги забелязва и да се съобразява с тях. Ако се съобразява всичко, точно и ясно. Останалата част от въпроса... Да, става въпрос за хора, които са да, за кармичното обременение. Дали могат на духовното ниво да се изчистят. Дали могат духовното им учител да им помогнат да се изчистят. Така. Добре. И сега и това ще кажа, защото скоро имах точно такъв абсолютен пример. И вместо аз може и Янка да каже за него, тъй като значи, може, но до някъде в какво? Само чрез съвети и побутване в тая посока. Казва ти къде е вратата, но не ти казва как ще минеш през нея. Или, както казват източните мъдреци, аз не мога да ти кажа как ще стигнеш, но мога само да ти покажа пъти. Следователно, чрез насочване може. След 2000-та година кармичната обремененост се чисти хиляди и стотици пъти по-бързо. Значи само човек, едно време са го изчаквали човека и ако има примерно 10 км духовен път, казвам го символично, когато мине 5 км, значи 51% вече и 100 метра, тогава започва да му помага.
Сега е достатъчно да влезе в духовния път само 100 метра, да видя, че е хванал духовния път, значи той го вижда, тогава веднага започват да му помагат. Това е огромната разлика между някога и сега след 2000-та година. Абсолютното изчистване на кармата е много необходимо, защото не може да се премине през златната решетка и прехода и светещата врата на хоризонта без с човек с неизчистена карма. И заради това онзи ден беше една жена, точно бяхме заедно с Янка, и тя самата каза, защо ме връщат толкова много назад? И такива ситуации прави нейния духовен учител, който е в етерно тяло. Тя не го вижда, но го чува. И е непрекъснато с нея. И абсолютно. Денен и нощен. И доста така малко грубичко обучение, но тя напълно го заслужава, защото индивидуално обучение е всеки. Всеки един сега от нас има духовен учител, духовен наставник. Или най-малкото на първата степен, докато е в началото, той има те наречения духовен треньор или инструктор. Значи той още не е учител, той е само водач. Инструктора и треньора води, показва, насочва, но не те учи. Още не налива това знание денем или нощем, наяве или на сън, но те насочва. Това е да те насочи, за да може да се изчисти. И сега, на кармата по принцип се чисти на всеки един. Това е природа. Се опитва да я изчисти и винаги духовните наставници нараснаха за последните 10 години многократно. Ако преди 100 години човек е имал един ангел-хранител, пазител, той и оня, който го обучава, той замества и духовния водач, замества и духовния наставник и учител. Тогава е бил, според, както казва народа, пенкире. Всичко. Само твоя ангел, пазител. Това е вибрационното поле, което отгоре Бог ти го е дал още от момента на раждането, т.е. влизането на душата в тялото и след това върга нагоре. Сега, преди около 20 години, когато, или по-малко, когато започва вече новите раси, идва шестата раса, на всеки един имаше, освен ангел-хранител, всеки ден са му изпращени 4 други ангела, които за една минута на ден при събуждането му дават енергия, обливат го с божествената светлина, това е бонуса на човечеството, и си отива. Значи, преди около 15 години, тия 4 ангела започват да остават тук, при всеки един от нас. И те са вече непрекъснато с него. Сега обаче, примерно всеки един от нас има вече по 30 учители, наставници, и ангели, които му служат. Това са висши същества, които доброволно са слезли на земята да помогнат на човечеството за прехода. Значи, дори и по-елементарните души, колкото повече растеш нагоре, толкова повече кръга от ангели се разширява. Разбира се, това са тия духовни същности, които идват и помагат. И помагат така. На един, казвам пак, по-посредствен човек, с по-посредствено, да не кажа елементарно съзнание, при него са десетина. Вече и там са се умножили и те се опитват да го повдигнат по някакъв начин. Но на един, който ще работи за цялото, на него му се дава 30, 50 до 100. Следователно много милиарди и милиарди светли духове от духовния и от божествения свят са слезли тук, за да помагат на човечеството. И наистина, пак казвам, големия бонус на човечеството, само стъпва на пътя, той или по-простичко казано, това е моя израз. Обръща се чисто и просто към лица към светя. До тогава е вървял в тунела. То няма друг път, това е тунел. Само че е вървял с гръб, не е виждал. Щом се пробуди, значи става пробуден ученик и се обръща и вижда светлината, веднага много бързо започва да чистят и самия усеща, че той самия изчистят, а започва след това да дава и на близките си, макар че може да мине и по пътя така, на изпитанието, да не кажа страдание. Изпитанието е най-точната дума, а страданието, ние мислим, че е страдание, разбира се, а то си е великолепно преживяване, само че малко по-силничко, тъй като аз съм го усетил на гърба си много и знам за какво става въпрос. Така че човек да остане в съзнание напълно и да погледне така леко дори с шега на своето състояние, колкото и да е зле. Каквото и да му приписват неизлечима болест или
пак ще цитирам себе си, една купчина месо съм бил. Но за да останеш с този дух, който е изключително трудно, но ако останеш, всичко ще стане много по-лесно и по-бързо, вместо да започва да се самоокаиваш, да си биеш главата и така нататък. Вярата започва да ти издига веднага и се усеща колко леко и бързо, защото на 8-я ден, след като бях нанизан с железа, дойдоха лекарите и казаха: ами наистина за 8 дена, за да започва да заздравява така бързо костната система, ние до сега не сме виждали. И на тази възраст бях на 48 години. А знаете, че поне трябва да седиш, нали, в гипс или на колко дни си, за толкова зараства костната система. На 8-я ден вече беше почти зараста. На един месец, макар че много дълго време бяха в спънат и после беше раздвижване и така нататък. Да не ви занимавам със себе си, защото това не си го позволявам, не си го позволявам. Така, ето.